Здравейте! В днешното видео ще бъде свързано с гримиране. Сестра ми ще ме е гримирано по по-интересен начин. Тук от нещата, гримировките, които са, няма тя да изважда и да ме гримира, да ми слага нещата така по ред, в смисъл фондютен, коректор и така нататък. Ами, каквото хвана аз ще се изтегля с затворени очи и каквото хвана, тя ще го взема опе и ще ми сложи, така ще се получи по-интересен грим. Ако ви харесва, да. Така, първо тегляне, затваряш очи. Така, нещата са едната половина от абсолютно каквото трябва да бъде. Тегля. Ама ако ти такова... Давай. Изтеглих това. Чакай сега. Трябва Това да е... видя. Ела сега. Това е спирала. Леле, точно толкова! Еми, много леко ми служи, защото тази спирала е много течна, моля те. Еми, малко, че тази спирала... То се вижда малко е така по-близко. Трябва си да останем другото. Лекичко. Какви хубави мигли, човек. Чакай. Далеко, че стана черно. Пати миглите имаш веси. Дарба. Дарба. Изтеглените продукти ще ги месим така на страни, за да не се повтарят. Да. Сега теглиш отново. Давай, да, тук. Добре, изтегли пудрата. Бронзиращо обаче. Да, после ако ти се падне фондютен или коректор. Еми, хващам каквото хвана. Няма да ти слагам много обаче. Така да се обърна да се изгодно на това. И за да се вижда обаче. Да, по-бързо. А личи ли се нещо, което се слага това? Да, но твоето бледо лице едва ли ще се проличи. Готово. Продължаваме нататък. Така, сега отново теглиш. Така, давай. Чакай сега. Какво е това? Давай, обръщай се. Това е гланц на Габрини. Сори, брат. Ако ти се падна това червило, пак смисъл. Ако ми се падне някаква друга спирала. Не ми от нея ще сложим. Давай сега нататък. Този гланц е много по-бързо действа обаче. Добре, тегля. Четка. Няма какво да направиш четка. Добре, четка и. И четка и, да, точно така. Браво бе, човек. И сенки, добре оцели. Четките са на Мейс. Най-хубавата палитра, която аз. Ти ли ще избереш цвета или аз? Аз. Са много хубави цветове. Искам да ми сложиш гъвката на кото розовия. Не, първо за да гласиш ни. Бяля и с гъвката на кото розовия. Добре. Каза сега, че я сложи бял цвят и по целия клепач. И то сега ще плетне по спиралата, човек. Да, то се полепна вече по спиралата. Чакай малко. Чакай, така, някакси ще направя. Не, обърни се. Сега тук. Думам се първо да падат прашинките да ми падат. Готово Лега така. да ми сложиш на И сега е венчето. розово. Ама то нищо няма да се против. Това е сега бяло, като първо. Хубаво ми служи така да се види. Ама не чак до тук да е. Боже, съм. Не мисля, че така е добре. Не Проличи се се вижда малко. много, но после ще има снимки във всички социални мрежи. Отворете долу линка в описанието и ще ги видите. Да. Сега да продължим нататък. О, страх бе. Давай. Тук ли? Да. Давай.
Ева, фондютен и основа. Това са две в едно. Не знам как ще се случи сега това. Да. Просто... Лицето ми изпитение ще се потия повече. Благо! Светни. Ще се сложа малко фондютен. Весь. Много малко е. Това е много. Са. Майче тече. Ще сложим без отгоре върху това. Е така отдолу. Ама точно долу се... Аре тук служи, айде. Сега трябва да се сърце да го размажем. Ама хубаво го размежи да ни такова. Добре, отгоре надолу малко почнахме. Надолу нагоре. Горе също. Не знам. Не знам дали виждате нещо. Чувствам машащи. Този фондютен го препоръчвам на Чикаго. Е уникален фондютен. Вътре е заедно с основа за грим и фондютен. И съм адски доволна. Няма такова голямо покритие. Но пък от една страна е добре, че няма такова голямо покритие, защото през летните сезони, както сега, през летния период, няма да ви е тежко на лицето, няма да приличате на клоун, когато се изпотите и се разтъче всичко. И така, без повече приказки, преминаваме нататък. Давай. Тегля. Да, сега изтегли червило. Пак ли? Само че ще го нанеса с четка, защото това е малко. Ай така малко. Между другото спочва много по-термина. Давай, не гледай какво теглиш. Добре, това е лепило, няма да ни послужи за нищо. Добре, сегнах това. Коректор. От очите ще ми го сложи само, може ли? Да. Оп, стига това. Стига. Имаш уникални мигли. Човек, имаш уникални мигли. Бомче този коректор. Добре, обърни се малко към мен, аз няма как да ти върта главата. Бомче. Добре. Много е горещо. Давай. Добре, това е по принцип четворка с сенки, само че нищо от четворката не остана, само един цвят. Как ще го нанеса с пръсти? Ама не много да Добре, затвори, аз няма да поставя. Стига толкова, че ще обречем да... Стига толкова. Чак сега го размажете ти, на едно място ли ще имаш? Малко ми сложи. Добре, давай, продължаваме нататък. Евала, други сенки изтегли. Абе, да, с един Те са цвят. глави, които аз съм си ги направила по един по-специален метод, който... Ще снима видео. Да, примерно. Може би. Да, 100 цвята върху едно око. Ама се получи много хубав преливащ цвят, да ти кажа. Аз кога ще се видя? Ами не знам. Давай сега тегли накрая и си ще се покажеш, давай. Оф, изтеглям, ето ти. Ето още А, един не! гланц. Еми, точно с това. Добре, това отпада, защото този гланц, когато се нанесе върху устните, няма да излезе. Много добре знаете, имам клип. Отворете и вижте, да не мислите, че лъжа. Ще оставя специален линк долу в описанието. Отворете го, просто това ще отпадне като вариант. Да. Давай сега. Определено. Не, това не мога да се стегли. Давай сега. Още една палитра с сенки. От 2 части. Половината ги няма, но да. Кой цвят си избираш? Зелено. Светло-зелено. Добре. Ще ни е на същепка.
Ами защото не се изтеглило, чакай си. Да, готово? Топът се личи малко. Давай. Спирала на Лореал. Ех, точно тале. Какво направи? Добре, как като си местиш нещата, аз ще поставя тази спирала, да ти бръкна. Добре, в колко. и без това имам повече сега. Давай, бързо. Добре, капака на сенките, значи сенки, още сенки. Кой цвят? Те са с много цветове. Кой цвят? Всичките са блестящи. Добре, за по-акцентово. Розово. Значи ти ще прелиш буквално на клона. Ама ти не го нанесе като на клоните. С гъбката на клона. Ама не навеждате да напречам. Така. И последното нещо, което ще изтеглиш е... Еми, сега искам малко да се побавя. Това бе. Това очна линия, право, с перфектен грим. Окей, сега ще поставим и очна линия. Точно тази, леко. Ама добре, затвори окото. Чак сега не си отваря окото, затвори го. Очна линия. Малко развалихме, това и тук ще развалим. Добре, не е толкова след. Давай. Виж се, не мога аз да направя така хубава очна линия. Добре, тази е ужасна. Еми, това беше всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте една птичка нагоре и се абонирайте за нашия канал. Чао, чао и до следващия път!